Здравейте, тиджери! Пристигнахме на мястото. Тук се очаква да има доста големи штуки в тази част отзад. Виждате в клоните и ще трябва да мятаме силикони. Не такъв вибратор като на Марто. Сега ще ви покажа какви силикони точно ще трябва да мятаме. Пожелайте ни успех и не забравяйте да се абонирате на канала. Този път сме взели кеп. Дано успеем да хванем нещо. Хайде! Мишо, там има точно една. Е там пред тебе, в дупката от ляво и в дупката от дясно. Виждаш ли къде избега? И е там в следващата в дупка в дъното има още една. Е там, ама в дясно. Не е това, за което сме тръгнали, но все пак е спасяване от капото на воблера на тихо риби. Може би това е храната на штуките тука, но ето че удари. Не, това воблер, поръчал съм му да ми направи такива, само че цвят лайм. Ще се казва Teeth Breaker. Опачи на зъби, явно че си заслужават името. Айде да връщаме щуклето обратно, да стане храна на баба си. Даже го помислих за костур това. Край, Марто. Изчезвам. Отивам в небитието. Три-четири примамки скъса. Ето сега ще ви покажа, ето така като се скъса силикона. Сега облавяме с по-големи примамки. Първо да потърсим гигантските риби. Да се надяваме да имаме успех. След това искаме, не искаме, ще хвърляме в самите клечки. Марто мисля, че оплаши там една риба. О, е там скочи, зверска риба. В самите клечки са хора. Сменяме рязко тактиката, защото рибите са в клечките хора. Слагам един флиш. Стрелям вътре смело в клечките. И каквото стане, ако скъсаме, скъсаме. Какво е, фанали, бе? О, ето едно щукле. Не можахме да заснемеме удара. Най-накрая един хубав штук. Хубав рибенце спортно. Бати тука, бати штукарият. Много добре се развиват тия в нашите водове. Това е огромно, силно 3-4 кило. Ето, тревопасна. Яде си от дърветата изрод. Мястото е въртално, но мисля, че изпуснахме сутрешното кълване. Иначе е тук в тия дървета ще ги издъним, сигурен съм. Почва отидеме там в клечките. И да видим дали има някоя голяма. Какво ти оплаши една, бе, брато? Мястото е ужас, брат. Изобщо не е хубаво. Лъжи ви, Мишо. Мястото е отврат. Ай, вика, тихо, не пляскай. Тук има излъз. Slap like now. Издърпах и го от устата. Ето я! Та беше моята. Къде пиш? Е там. Как ти иде бързо, а? Уха, так, как ти взе, човек? Е там и взе на мен, майка й. Проблема е, че при мен ще се заби само някоя по-едра риба, защото съм стегнал вас. Ама не ти тако, и на тебе не, и на тебе не, и ти не я проби, нали? Не, тя ми нарязва опашката, нападна. Да. Дай на мене, човек, само ми взе. Гадинката. Също като при да, тебе, брата. Вземи фиша и не се активизира куката. Чай малко ще... Мислиш ли, че ще удари трети път? Ти я изкара над повърхността. Некакъв шаран ли е това, бе, брат? Или амур? Минава яко. Да, аз го видях преди малко с очилата, брат, аз му видях сянката. Ма тая беше хубава риба, бе.
тая как захапа силикона, братле, и града? Значи чак сега се активизираха да атакуват изродите. Ето я! Панах обаче клона и измъкна ми куката този път. Ма взе ли ти куката този път? Не? Абе, има закачи в клона. Да бе, аз го... С куката панах клона накрая. Ето я бе, брат, тая пак ми удари и пак се... А, ще ти... Отворена ми е куката, айде. Това ме дразни. Това е. Ей, пера. Трима човека закачваме една и съща риба. А дошко никой не е закачил. И никой не можа да я вземе. А не е малко, бача се вижда. Мениха е. Закачихме една и съща риба, може би аз и пас. Беше хубава риба някъде към 2 кг. Обаче куката на фиша не се активира, защото я бяхме забили дълбоко. Силикона, за да не се забива в клечките. Защото буквално умятахме в жестоки клечки. Сега ще излезем да ги потърсим на чистото. Сега направо го нахлухме в дома им. Защото на чистото не бяха излезли и не бяха активни. Сега видим тук какво ще се случва. Не забравяйте да ударите им лайки и да се абонирате задължително. Ако искате пак да потърсим някакви гиганти. Реших да мятам без повод, метален. И резултата с 0.40 беше пагубен за мен. Да, беше хубава риба. Его, ето си личи как ме е изяло. Мамицата. Защо реших да си свалам метала? Да ме пита човек. А тая можеше да я взема. Фарах една, ама я обесих наклона. Откачи се. Е, имаше екшен, да, ама се откачи и се заби в клона. Тук е. Металните поводи са ми били паднали. И Марто ги е взел. За съжаление не ми ги даде. Имах удар на хубава риба на попър и града. Тотална града, много тъпо. Много тъпо. Единствената хубава риба, която беше силно закачена, заби се в клечките и преяде жестоко. И сега пак съм безметален повод. Ама то е много далеч, чак от другия край на гьола, така че продължа с безметал и ще се надявам нещо да на късмет или на по-малки риби. Късаниците са брутални. И се уметнете ли нещо с тройка, гаранция, че ще скъсате, поне трябва да са по-меки, за да ги изправи. И това не е добър вариант на такива места, защото трябва много груб такъм. Е, сега чак го разбирам, геле капацитет, ушол ви с шестица плетеняк. Не мога да изкоренява дървета. Иначе шанса е нулев. Нито за вадане на риба, нито за вадане на примамката, като мятате в гори от дървет. Било то каквито и да е примамки. Ай, сега тук е малко по-тихичко да видим. Тук някъде бяха рибите. О, тая е хубава. Марто хвана хубава риба. Това е хубаво. Охо. Я да те скрапиш. Вона, знаеш как ме изкъпа. Чакай, ти ме махи. Та, само видях как се стреля на брато. А беше хубаво. Само видях как се изстреля. Не беше, а от тая. Охо. Не, от бая се изстреля. Смисъл, изстреля се от 5-6 метра. Не, е дребна. Е дребна, е най-голямата кесън фанал за деня. Ти нямаш друг бебе. А? Ти нямаш друг бебе. Не бе, имам едно бебе. Абе, верно много бойни бе. Много бе, много бойни. Бегай бе, щуци.
Ето Щукле, 12 на обяд, даже вече е към 1 и се активизираха Мартофана към 12. Аз малко по-късно, че отидохме да хапнем. Неговата беше доста по-голяма, но щуките са активни и са доста борбени. Помежду другото, аз не очаквах да са толкова борбени, защото дори е това Щукле да даде много напън последните няколко метра. Ай, сега е време да я пуснем. Ти какво викаш, бе? Зъбите са им меки. Меки са им и се клатат. На тая не. На твоите бяха меки, може би заради това не искат да кълват големите баби. Айде да я връщаме обратно. Е, ти я смята, ама къде е главата? Това ли е главата, бе? Ей, каква каракуда е набарала, бе, то? Аз това ти кам, бе. Огромна, значи, е, това е главата. Вземи ти и септа и ръчки. Е, тук е тялото, развиш. Е, избега. Взе си. Yes. Да, не, ето е, тук е бой. Ай, как се увива този питон. И аз им. Глед, глед, глед. Ах! Ах, изру... Как са те ги назвал? Взема на сериозно. Малко трудно да е знае, че тя каракулка е 4 пъти по-широко от нея. Ма е, с тия каракули са се наяли штуките, брат, щом змията ги фаща, смята. Тя е капана на тази сектора. Тя е липсала фащата. След поледното късане, хора, приключваме риболова тук в тая джунгла. Виждате за какви клечки става на въпрос. Много напече, рибите тотално поспряха, вече е 2 часа. Само някакви шарани се препичат отгоре, се вижда тук там някакви шарани. Хванахме по някоя друга риба. И така, пишете долу в коментарите дали това видео ви е харесало, искате да дойдем пак тук, да потърсим наистина големи риби. Този път нямахме успеха да хванем така, за съжаление. Първото яко слънце, предполагам, че това е умъртвило апетита на гигантите. Иначе е много готино приключение, мястото ми хареса, със сигурност ще се върна пак тук. Айде, и не забравяйте да се абонирате. Его Марто мята камъни по мене. Значи риболова съвсем приключва.